Здравейте, прекрасни хора! Намираме се в една от страхотните зали на йога център Гаятри, която се намира в квартала Витоша на булевард Симеоновско шосе 36А. Вие сте с поредния епизод на Истории от постелката. Благодаря ви, че сте тук. Настанете се удобно, дишайте, издишайте, може в шавасана, може както ви удобно. Настанете се, започваме. Ако някога сте се чудили какво става, когато един футболист, кикбоксьор и програмист влизат в йога студио, този епизод ще ви даде отговор. Гостът ми тази седмица е точно такъв. 3 в 1. Човек, който е минал през терен, ринг и клавиатура, за да открие силата на дъха и магията на стоеж в поза дърво. Един разговор, в който и за това как животът може да те ритне, но и да те доведе до постелката за йога. Днес на гости ми е Виктор. Вики, здравей! Благодаря ти, че се отзова на моята покана. Нека да видят повечето хора, че и мъже влизат в залата по йога и играят йога, практикуват йога. Кажи ми сега, направо започвам с въпросите. Вече хората чуха от анонса. Как човек от футболното игрище и ринга се озовава по чорапи изведнъж в йога залата? Какво те доведе? Първо, благодаря ти за поканата. Голямо удоволствие да съм тук. Как, може би многото контузии ме доведеха до йогата. Винаги съм знал, че ако нещо много контузии или разтежения, йогата ще ми помогне. И реално отидах на една практика и след това толкова много ми хареса, че оставих и бокса и футболното игрище, от тогава почти не съм практикувал друг спорт. Кой те запали по йога? И какво беше първото ти впечатление? Имаше ли някой инструктор, на който се възхищаваш и казваш, нали, супер, аз ще ходя там, защото ми е приятно, много е важно инструктора, който е в залата. И всъщност какво беше първото впечатление, когато вече си в йога залата, играеш сред много хора си, нали, като си тръгна, какво си казва, това за мен ли е, не е ли за мен? Първото ми впечатление беше индивидуална тренировка. Има един приятел, който преподава в Колумбия и се беше върнал за малко тук и ме викна, той оправи състезатели след травми и проведахме много силова и също така много разтегателна йога. Много добре ми се отрази и от тогава си казах, това може би наистина много ще ми допадне и започнах при друг треньор. Също много ми хареса беше силова практиката и тогава разбрах, че това е много. Да. А повече жени или мъже са инструктори, какво е впечатлението? Да, според мен повече жени са инструктори, но напоследък гледам, че започват мъжете да се насочат към това сега, което е хубаво. Вики, какво каза на приятелите ти, когато им каза, аз спирам вече с ринга, спирам с футбола, започвам с мантри? Беше интересно, защото на приятелите ми от бокса много трудно, нали, когато им обясних в началото, те малко с надсмешка го приеха. Обаче аз подходих по друг начин и ги закарах в залата на силови практики и на тях много им хареса и до ден днешен идват с мен. Да. Кажи ми, коя е най-голямата битка в йога залата? Дали позата стойка на глава или шавасана? Кажи ми по-отделно как се чувстваш, когато си стойка на глава и когато шавасана? Според мен и двете са трудни по различен начин. За мен по-трудно е шавасаната, да се абстрахираш от всичко случващо се извън йога залата, защото физическата част, като стойка на глава, всичките пози са преодолими с тренировки, се получават, като шавасаната наистина трябва настройка за мен. Така че и двете са трудни. Случвало ли ти се някога по време на практика нещо да не ти е окей, просто искаш да излезеш, или ти е малко скучно, или нещо, което се повтаря, защото при различните инструктори има практики, в които едно и също всеки път. Има други малко по-разнообразно. На тебе случвало ли ти се да искаш да излезеш, обаче да ти е неудобно, защото си възпитано момче и просто стоиш до края, защото не ми е удобно да изляза? Да, не съм излизал от йога практика, но ми се е случвало да не ми допадне. Точно поради тази причина ходя при едни и същи инструктори като теб, и още няколко човека, които съм си във времето са ми показали, че знаят какво правят и ми допада това, което правят. Да, благодаря. Другия ми въпрос е, ако в понеделник сутрин рано трябва да направиш 10 слънчеви поздрава или 3 рунда кикбокс, кое би предпочел и защо? Преди 8-9 години със сигурност ще да кажа някаква рунда бокс, но сега със сигурност ще кажа слънчеви поздрави. Всяка сутрин започвам с слънчеви поздрави. 10 са ми много, аз правя 2 цикъла, но бих предпочел поздравите, защото не ми се даде кой толкова. Имаш ли някакъв ритуал преди да тръгнеш на йога практика?
Не, това може би винаги взимам един душ и се настройвам 10 минути, просто че отивам на йога и че трябва да оставя мислите си вкъщи. Случвало ли ти се, когато дойдеш в йога залата, нещо да не ти харесва, нещо да те напряга, нещо да те дразни, дори от самите хора, които са в залата? Да, ами случва се. И, например, какво може да те подразни, да се каже, те хора са на йога ли са дошли или... Ами, подразнуваме, когато хората са много негативни, дошли с негативното настроение, което е нормално в напрегнатия ден вечер на йога, но много рядко може нещо да подразни, само негативизма може би. Как се чувстваш, понеже тук в практиките ми, горе-долу идвате двама-трима мъже, не повече. Много рядко, поне при мен е така, не знам при по-младите инструкторки може да е пълна залата с мъже, но при мен е повече жени, по-малко мъже. Как се чувстваш ти сам или с още един-двама мъже сред 30 жени, защото обикновено горе-долу в тази зала толкова се събират. Как се чувстваш? Усещаш ли го като някоя привилегия, защото все пак ти си млад, момичета, има млади момичета, по-възрастни, така усещаш ли някакви погледи към теб? Изобщо чувстваш ли някаква привилегия или се опитваш да си балансиран и изобщо нали, това да не ти влияе, че жените гледат в теб? Ами не го усещам като привилегия, в смисъл, то е хубаво, разбира се, да има млади момичета, нали, да има много хора, но по-скоро предпочитам, ако може да има повече мъже, най-малкото да е малко по-балансирана енергията и гледам, когато идвам тук, наистина да мисля само за йога, защото все пак си отделяш час и половина, само за теб и нали, да не се разсейваш с нещо. Случва ли ти се някой да ти каже, Вики, ти си там заради момичетата? И какво им отговаряш? Много често приятелите ми в началото мислиха, че защото те се свързват йогата с жени. И в началото си мислиха, че това ми е целта, ти сега ходиш там да заговаряш момичета. И след това, нали, като им обясних, като дойдох с мен и показах и видях, че йога не е само нали, поставата и жените, а йога си е много по-дълбоко нещо. Но ми се случва веднъж. Не ми вярвах в началото. Да, със сигурност е така. Горе-долу, когато сме на някакви лагери, защото си бил на лагер с мен, кои са разговорите най-често, които чуваш от жените и така ти е забавно? Примерно нещо свързано с йогата или... Специално лагерите ли? На лагерите и тук в залата се нещо подочува, защото тук отначало е шумно, докато се започва. Разбира се, преди практиката всеки е ентусиазиран, има да разкаже нещо от деня си, което се е случва. Говорят се много неща, но да, за йогата се говори за тренировки. Специално за твоите лагери този час беше много вълшебен. Още си го спомням. Пак ще можем да направим нещо заедно, нали, по-късно ще кажем. С удоволствие, да. Така, имаш ли стратегия как да оцелееш, ако инструктора даде нещо, с което не можеш да се справиш? Нали смята се, че мъжете са силни, здрави, могат всичко, обаче се оказва, че не могат всичко, не са толкова гъвкави. Разбира се, аз съм на твърдението, че вие жени сте доста по-гъвкави от нас. И стари са много по-гъвкави. И ако не можеш да го направиш, другите жени около теб го правят, по-добре не се промениш, не се насилва. С времето ще стане, когато работиш върху дадената полза. Лично на теб коя полза не ти се отдава? Правиш го, обаче нещо не става така, както на тебе ти си иска. Гарвана още ми е много труден. Нали, гледам в момент всички жени го правят, си викам, значи, нали, то не е само силата, там си баланса и още търся баланса в гарвана. Задържам го, но не мога колкото искам да го задържам. Но все пак знаеш, че йога не е насилие, така че не трябва да се насилие. Разбира се, като видиш, че не ставаш. А коя е най-лесната полза, която ти е супер, може да стоиш в нея и 15 минути го се налага? В куча гледаща много обичам да седя и нападите са много любими, също войните, защото си предизвикваш краката. А коя е инструкцията от твоя учител, която просто си я запомнил? Специално от теб? Примерно от мен. Сега се сещам за две неща. Едното е да оставим всичко извън залата по йога, което за мен е много важно. Аз се опитвам, не всеки път ми се получава. И другото, което съм забелязал е, когато ни дадеш някаква по-трудна поза и ни накажеш да се усмихнем, аз правя аналогия с живота, защото се случват много трудности на хората и да не се сломяваш, да го преминеш с усмивка, така си го свързвам. Вики, по време на практика имало ли е случай, в който се случва, да речем, по време на шавасана да заспиш и да се чувстваш неудобно, или напротив, това даже за теб е доказателство, че си се отпуснал напълно? Какво смяташ? Защото някои хора ме питат, примерно, как може този човек до мен да чува, че похърква? Нали, според теб това окей ли или не?
Според мен е окей, защото човека поне тялото успява да си отпусне, ако не мислите, така че това е добър знак, че си го предразположил. Даже имам приятел, който всеки път, като идва с мен на йога, ми казва, ако почна да хъркам или заспъваме по-години, според мен е добър знак. Къде предпочиташ да правиш йога? В залата, в къщи или в ашрам в Индия? По-скоро бих опитал в Индия, не съм бил там, но най-вече обичам да правя след природата. Много ми харесва, защото според мен там е мястото на йога. Да, каква е разликата в залата и примерно в къщи, ако трябва сам да практикуваш? Можеш ли да се събереш в къщи и просто да не мислиш за нищо и наистина да се отпуснеш? Или когато има инструктор и хора, човек се стяга и има се получава? По-лесно е с инструктор, особено в началото. Вкъщи е много трудно да се нагласиш, да се настроиш, трябва да си време, трябва дисциплина, докато когато отидеш в залата и енергията е такава, всички са дошли да тренират, да правят йога и е много по-лесно, като някой те води и като знае какво прави, разбира се. Да. Какво предпочиташ от това да бъдеш с страхотен екип в йога залата или да правиш йога по пижама, в удобни дрехи, изобщо да не го мислиш как изглеждаш? Задължително в удобни дрехи. Това с екипа, да. Ние и в това отношение сме ощетени мъже. Защото за нас има само късото нюанси, но да, задължително трябва да ти е удобен екипа, да ти е свободно и според мен е хубаво да си просто, разбира се, за да се заземиш хубаво. Какво е твоето усещане? Кое е по-приятно да правиш асани или в практиката да има повече дишане? Комплексно. И двете трябва да ги съчетаеш. Самото дишане си влиза в асаните, но според мен е хубаво да има и дишане и асани, за да може да се докоснеш напълно до йога, защото все пак не сме дошли на гимнастика. Трябва да контролираме дишане. А музиката колко е важна? Колко е важно да чуваме някаква мантра или предпочиташ пълна тишина? Много е до настроение, но аз предпочитам с музика, с мантри, но има моменти, в които искам да ми е тихо, искам да ми е спокойно, така че до настроение, но ако ме питаш сега, ще ти кажа с мантра, със сигурност. Повече не да разполагам. Добре, кога обаче разбра, сега преминаваме в по-другата част на разговора, кога разбра, че това ти си иска да го правиш не само така просто като практикуваш, а искаш ти да бъдеш в отрежданото място, на мястото на инструктора? Кога го усети това и как се осмели, защото човек и трябва малко да има смелост, да има самочувствие, че може да го направи и да му се получи, защото много хора завършват, примерно аз когато учих, бяхме 47 човека в НСА и накрая се оказа, че само 6 човека преподаваме, защото ние си поддържаме някакви връзки. Се оказа, че 6 човека, за какво са учили тогава? Ти какво смяташ за това? Записа се и сега смяташ ли, че това ще бъде нещото, което ще правиш до края на живота си? Ако мога да тръгна малко по-назад, какво ме накара да по-дълбоко да влезам в йога и да искам да се занимавам с това, че в много труден момент от живота ми помогна много лесно да премина през него. Минах, в смисъл йогата наистина много помогна в това момент. И тогава си казах, тя много ми даде и аз трябва да й дам. И се захванах по-сериозно да практикувам, да уча за йога. Но не е лесно дори да завършиш курс. Аз също имам много такива приятели, които са завършили, но не преподават. Защото трудно да изнеш от зоната на всяко това. Да застанеш пред 10 човека, да ги водиш час и половина. Според тебе, кое е по-трудно? Да застанеш пред хората, да им показваш асаните, или да се умееш да им говориш? Защото говоренето е много важно. Не знам по време на изпитите дали си има оценка по това как говориш и как обясняваш, или просто начинът, по който изпълняваш асаните? Не, имахме изпит специално за водена практика и как да я водиш без да показваш. Защото това според мен е следващото ниво, да могат да разбират. Само да вървиш между хората и да... Дори самата практика, която беше изцяло с отворени очи, аз бях така практика, не съм я водил, в която един час не си отворихме очите. В смисъл толкова добре се получи йогата и обясняваха добре, че през цялата йога бяха се отворени. Ти понеже вече си йога преподавател, дори тук в йога център Гриатри, смятал ли си някога да го приложиш това с затворените очи на практикуващите? Смяташ ли, че те ще го приемат така до предизвикателство или ще им бъде трудно? Искам и сега съм си го поставил за цел, но искам първо аз да натрупам опит, за да мога за да може йогата да се получи. Добре, какво според теб като йога инструктор е по-трудно? Да стоиш в поза воин и да отговаряш
едновременно на 15 жени, които те питат коя школа си завършил, какво си завършил. Това трудно ли е? Докато стоиш в някаква поза, някакви любопитни момичета просто започват да те разпитват или... Трудно е си се разсеивате. По-скоро след йогата бих, подходил се въпрос, бих отговорил на те. Да. А когато започна да преподаваш, притесняваше ли се от това, че някой може да каже: ами този Вики, какво разбира от чакри? Защото има много инструктори, които примерно по време на практика, аз не съм от тези, разбира се, моите последователи знаят, предпочитам да мине практиката, пранаяма, дихателни практики, релаксация много държа, но примерно не обичам да обсъждаме такива теми. Не знам защо, просто смятам, че те са дошли в практиката, за да се раздвижат, ти, ако някой пожелае да говориш за чакри, да кажат: ама ти какво разбираш, какво ще им кажеш? Ще им изнесеш ли една лекция или просто ще кажеш другия път или какво? Ако някой се интересува и иска да поговорим, винаги съм за да поговорим за чакрите, то също беше в обучението. Но не сядам да им обяснявам за чакрите на хората. Ако някой има желание, винаги съм готов да си поговорим. Не казвам, че съм най-големия разбираш, но горе-долу знам за какво става въпрос. Да, ако някой човек, момиче или мъж са тук в залата и примерно те задържат 20-30 минути след това, нещо се интересуват. Би ли останало да обясняваш на някой допълнително някакви неща или гледаш по-бързо да тръгваш, защото имаш някъде друг час, или защото това е много важно да го знаят хората. Дали инструктора може да се отдаде напълно на това, което прави или... Разбира се, все пак си дошъл тук, отделил си от времето, искаш на тези хора да си максимално полезен, да се върнеш с вкъщи, ако имат някакви въпроси, особено свързани с практиката, според мен е да им отговориш. Да. Ти имаш 2 дечица. Да. Много ми интересно как приемат те, че тати е йога инструктор. Много се радвам. Те идваха между другото на детска йога при мен. Много сладки деца. Сега много ми е интересно те как го приемат това. Те са малки, обаче все пак. Не виждате в някаква светлина друга. Питат ли те? Питат ме, даже голямата ми дъщеря, тя е втори клас сега, се хвали навсякъде в училището и ме викаха в училището да изнасям йога. На малките първи клас бяха. Един вид се гордее с това неща, се знае как ще го приемат, защото все пак беше ми интересно на мен, но определено се радвам да се гордеят с това нещо. Има доста въпроси, правим йога вкъщи редовно. Браво, супер! А случва ли ти се, когато вече като йога инструктор, кажеш на свои приятели: аз вече съм йога инструктор, имало ли е такива възклицания като: браво, Вики, супер, или все пак някой се намира да каже: ама ти сериозно ли не говориш, че си йога инструктор? И всъщност как отговаряш на тези, които са малко така задачени, не вярват? Има такива масово, даже приятелите ми, като ходим някъде на почивка, ме карат да правим йога сутрин или вечер, което много ми харесва, и на техни харесва йогата. Но на такива хора се опитвам да малко по-отдалече, малко по-заобиколно, да ги доведа в залата. Дори да има много практика, някой друг, който знам, ще проведе добра практика и веднага се променя мнението. Просто имам като мисия да заведа възможно най-много мъже в йога залата, за да видят, че няма нищо нетипично женско и няма нищо страшно. А ти като йога преподавател в твоите практики, какво ти прави впечатление? Повече мъже или повече момичета идват? Защото съм чувала, че когато в залата има инструктор, добре изглеждаш, като тебе, как вече залата се пълни с жени. Вярва ли това или просто някакви слухове? То според мен не е до мъже, просто все още е по-възприето жените да правят йога. Мъжете още не са запознали, не са толкова добре запознати, но наистина има повече жени. Има практики, на които сме били 50 на 50, което е хубаво, примерно с мъже и се усеща съвсем различна енергия. Има и мъже и жени и се получава също много добре йога. А какво? Вече разбрахме, че ти е донесла много йогата, особено през трудни моменти, когато преминава човек. Аз съм имала тук жени, които наистина минават през трудни моменти, казват, че са благодарни, че са дошли точно в този момент в залата. До ден днешен са тук. Обаче има ли нещо, което йогата ти взима? Не само като време, примерно, нещо, което... Като всяко нещо, не се прекалява с него, защото аз по време толкова бях забавен, че 17-18 дни подред без прекъсване ходих на силови йоги практики. И по време тялото ми започна да отказва и аз не го слушах и не си дадах почивка, така че колкото и да е хубаво да се хвърли хората, много хубаво не е.
трябва да се почива, тялото трябва да почива, не може всеки ден да се прави йога. Или нещо вкъщи сутрин, супер. Какво казваш на твоите ученици, нали, в седмицата колко пъти е хубаво да се прави, да се редуват ли аштанга, класическа, как насочваш хората, примерно, какво да практикуват? Ако питат мен, аз бих казал 5 пъти седмично, нали, но хубаво поне 3 пъти седмично и то да не са само силови класове, може да отидеш на йога, на някакво дълбоко разтягане, нали, не трябва само силови аштанги да се правят, защото все пак тялото се изморява, трябва и да се разтяга. Смяташ ли да правиш някакви йога лагери? Нали, видя колко е хубаво. И почивката, и йогата, всичко съвместно. Ние, между другото, следващата година, по това време, октомври-ноември, ще ходим на Индия, така че можеш да се включиш. Това си е мечта, няма как йога инструктор да не е бил в Индия. Нали, аз така си представям. Плануваш ли някакви неща сега? В момента трупам опит с преподаване, защото съм сравнително пресен 6-7 месеца преподавам. Но смятам, че другата година може вече. Убедена съм в това. Да, със сигурност логистично не си го нали, според мен е много трудно да се организира такъв ретрит. Ти имаш опит да знаеш какво става въпрос. Така е, но после удоволствието е неописуемо. И хората, които ги видиш, усмихнати да се тръгнат да повтарят, със сигурност това, че повтарят е много важно. Да, с удоволствие ви попитам. Коя дестинация, примерно, ти харесва? Все пак си гледал, примерно, какво правят колегите, къде ходят, аз тук оставям разни брошури, виждаш, нали, в социалните медии, нали, какво така най-много те съблазнява? Някъде в България или някъде наблизо, или някъде по Азия, къде? Ретритите в България много ми допадат, защото се правят в планината, но със сигурност бих отишъл в Бали. Още не съм ходил, това ме мечта и според мен там ще стане много хубаво йога и много ретрит. Там съм правила 5 пъти йога лагер и искам ти кажа, че е нещо уникално. Със сигурност. Бих го повторила още 10 пъти. Аз ще видя на следващия и се надявам да имам времето да се включи. Да, даже може да направим един йога лагер, на който просто и двамата да сме инструктори. Единия да прави сутрин практиките, другия вечер и така те. Някои така практикуват. Някои идват просто двама инструктори и така. И сега, понеже вървиме към твоя край, кажи ми какво казваш на хората, как ги убеждаваш да дойдат в зала? Какво им разказваш? Все пак няколко изречения. Обяснявам първо, давам своя пример, нали, да вижда, че вече съм по-усмихната, стойката ми е по-изправена. Давам себе си за пример, нали, казвам как съм бил преди, как съм сега, те не познават, знаят. И също им обяснявам, че освен физически и ментално помага йогата, освен че помага за стойката, за по-хубава фигура, йогата цял начин на живот и според мен всеки трябва да опита, няма нищо страшно. Ако не е твоето, ще прош някой. Важно е да се спортува и да се движи човек, но според мен трябва да се опита йога. Може ли, последен въпрос, може ли човек да отслабне, когато идва на йога, защото на мен ми се е случвало, което малко така много ми е странно, даже ми се иска да кажа, не, това няма да стане. Обаче не искам да ги разочаровам. Нали, когато, примерно, май месец, началото на май, вече идват някакви момичета или жени и казват, идва лято, трябва да се стегнем малко. Нали, как ще бъдат да реагираш? Аз все още, за съжаление, не мога да... Нали, трябва да казвам истината, да бъдем честни не само със себе си, но и с хората. Обаче, те жени идват с някакво нахъсани, с такова желание, нали. Какво ще им кажеш за това? Че могат ли да отслабнат за половин месец, за един изобщо? Но могат да отслабнат генерално, но просто аз са по-търпеливи, защото аз самия много отслабна за йогата и от правилен режим на хранене, така че със сигурност могат да отслабнат, но не за един месец, могат да се втелят малко, но за половина една година сигурно ще. И храната задължително трябва да е. Според тебе трябва ли хората да са вегетарианци, да не ядат месо? Изобщо има ли нещо общо това с йогата? Защото знаем, те, щом са йоги, те не ядат месо, тия ядат само трева. Това така ли е или не? Защото при мен, аз искам да кажа, при мен абсолютно няма такива работи. Когато ми се яде месо, хапвам. Когато ми се яде сладко, хапвам. Изобщо такива работи. Но може би, нали, това, че всеки ден правя йога, може от ген, не знам какво, но честно да ви кажа, аз не се лишавам от нищо в този живот. Така и трябва да си според мен йога че си слуша на тялото и тялото му се яде месо, риба или каквото иде. Не трябва да се прекарава с нищо, но трябва да се слуша на тялото. Така е, Вики. Вече в края на нашия разговор беше ми много приятно. Благодаря ти, че ни напомни, че няма значение откъде започваш, а на къде си готов да се огънеш.
нали, буквално и преносно, разбира се. Благодаря ти, че ни показва, че и мъжете не само могат да правят йога, но и да го правят с хумор и с сърце. И прекрасни жени и мъже, ако този епизод ви накара да се усмихнете или поне да разтегнете нещо различно от нервите си, значи сме на прав път. Не забравяйте, че йога не боли, само егото малко се поразтяга. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете гъвкави не само в тялото, но и в ума си. Довиждане и до следващата история от постелката. Още веднъж благодаря ви. Намасте. Намасте.